Ямбурско езеро сега. Там ще наблюдаваме птиците на влажните зони. Следните птици на влажните зони. На влажната зона какви птици има? Това е цялата схема. Ще една цигарка с нас сирва, ако си щеш най-добри индей. Не, твърдо не. Ти си бил хулиганен, на времето си бягал от училище. Ех, как дълги. Пак цигарката си дръждал. Тихо, ще чуи цял свят къс хулиганен съм бил. 20 и колко бири бяха на Маджарово? 22. Ученик още. 22. Ученик. Представя си. Ученик пианде. Бележника носиш ли си на чевермето? Да ти впиша 22 бири от личен 6. Серго, ти искаш ли захар? Да, на мене може. Колко? Слагай мъжката. Ай, стига. Станахме рано при зори. Така. И Серго да събуди, ако не беше да събуди, веди да ящета. Ими, аз за кости мъзе ли? Виж, малък корморан тук е голям в дясно. Виж, два пъти по-голям е. Този шопащата на дългичка. Мазна сакарска поляна, да си положим гърбините. И ще гледам да няма чепове отдолу. Аз имах цял пън. Не успя да спиш ли моето уче? Спах върху един пън аз. Да и ти влезе от опарата. Много дебел. Много дебел нива. И рабат. И рабат. Някъде в Сакар планина на хълм. Чакаме възрастни царски орли, които са останали да зимуват тук в тази територия. Не си ли, че по моето облекло, че е много за зимуваща птица става въпрос. Но чакаме го все пак. Царския орел, символ на Сакар по една по-големия процент от двойките в България гнездят именно тук. Тополовград, важен град, ключов град, Герджиков е от Тополовград. И Силвето Диогенова. Първо е Герджиков Господ, първо и после неговите пророци. И след малко, като свършим тук една приятна работа, ще пътуваме, продължаваме да пътуваме като Полград. Дясно има едно такова порутено, една сградичка. Там е заболената сова. Много хубава, бяла птица. Ще обеем пера за Диана да си направи Dreamcatcher, тя ще обича много. Кани в кошарата, да спим при овците. Така, спирай сега камерата. Нямам коментар, аз по темата. Минко, що бутаме, Минко? Що ти мога запалим? Ей, бутайте! Да му се обърне тая крава, умрявата, като хукна бубаира. После тогава нямаше такива телефони, имаше ни мобифони. Не? И катерихме се на баира и крали се обажда на Ицо и вика: Ицо, кравата падна по баира, как ще изкараме от дерето? И той вика: а, тя си на място там, бе. Те си отворят. Готов ли си? Да. Ай. Дай. Давай!